Ю. Това. Аха! 4,5 литра! Брат, защо си с такива чехли, бе? С какви? Майко! Какво проблема на тия чехли, хелло? Даже и с чорапи! Защо си с чорапи? Леле! Волткик! Волткик, брат! Чакай, аз съм с чехли и чорапи, ама не, по принцип, ги нося без чорапи, но просто значи, в момента съм ти си с риза, с дънки, чехли и чорапи! С дънки съм, защото преди малко излизах. Кога бе, ние говорим от 2 часа, пич! Не се прие! Преди малко излязох, преди 7 часа. Преди 7 часа, с дънки. Разбирам, да. Абе, защото иначе трябва да ги сменя. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us, където ще играем с модове и ще имаме куп нови роли, които ще ни дават и различни умения, като това импостърът да става невидим, да си прави ивентове, където си иска да има вампири и куп други глупости. Ще разведете по време на играта. Ако вие желаете още епизоди на Among Us с модове или като цяло на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, аз и Венци. И аз мога да ставам невидим. Добре. Мен ще видя ли го кое беше? Не, само спамих бутона. Всички ми избягаха от екрана. Кой беше пред Офман? Към видях го, знам кое е и не помня кое е. 5 човека бяхме стакнати и той е изведнъж. Аз си знаех, че щом веднага такова... Защо никой не се сети да... Мале, заради тия роли не мога да се сетя да отида да обрям тока. Аз сега ще го видя кое. Покой. Как ще го видиш? Нямаше как да обравиш тока и да видиш, не кажи на нас. Сега ще видим на записа кое. Може само да питам кое остана горе на копчетата, за да се клирним. Аз съм горе в дясно. Аз съм тръгнал още. Ето всички могат. Аз съм на входа на електрикал. Ще мисля, че още някой. И аз бях там, но... тръгвах. Ама си горе, нали? Аааа... Защото аз съм в дропшипа, вие сте над мен. Да, в дропшипа съм, Yeah. Слушаме, монстъре! Звената... От това, което се вижда на записа е или Васил или крадеца. Какво?! Опа! Бич, аз съм на входа на електрикал! Чак там си го... Не знам как се стигнал до там. Знаеш какво? Май не е там. Тото аз съм там. Тото тръгна надолу. Не, аз съм там! Крадец за тебе съм! Електрикал, ти тръгна надолу. Не бе, пич, там съм! Не, не си. Добре, айде гонете ме, направо сам ще се волтна. Защо? Еми, защо така сте решили, пич? Еми, говорете си, айде. Казвам ти какво сме видяли, говори. Какво? Нищо не се видял, беше тъмно, просто ми излезе репорт бутона. Преди да стане тъмно, тръгнаше надолу, точно като стана тъмно и Фокс умря след 2 секунди. Борка, ти ли беше под мене точно като ставаше тъмно? Дропшипа съм бе. Само да кажа, беше... Чакай, пак ще проверя. Значи, вената... Чакай. Ти, аз би скипнал, ще сказано. Аз скипвам, не, аз ще скипна, ама аз скипна. Не. Какво бе? Монстър е! Монстър ли е? Монстър ли е? Монстър, най-близко е монстър. А така, айде гледай си записите, лъжец такъв. Гледам си записа, да, чакай му, отни малко. Оле. Сега ще ви кажа точно къде са. Слизаме надолу, Васил е отдолу, крадеца на него от него. Крадеца завива в мета към лампи. Фокса минава, менчето ме изпреварва, извърш Фокса. Искате ли да играем с ширните екрани да е по-лесно направо? Да. Да ви споделя ли искам? Не, знам бе, бавам се спокойно. Аз за това се чудих. Имайте предвид, че има и вампири. Така, искам. По принцип това е много вярно. Верно. Така, искам аз само нещо да кажа вече, като се успокоихте малко. Това беше директно, ама баш горе до стената кила. Белчо беше над трупа. Обаче, Менко го е репортнал. Как става как това? Не, какво? Моля, Менко го е репортнал. Аз това се чудя, защото аз през цялото време виждам тотално различно нещо. Трупа е буквално тръгнахте надолу. Преди електрика у входа. Някой тръгна надолу, не видях кой е тръгна надолу и видях, че... Васил тръгна надолу, крадеца към електрика. Поляса. И просто такъв седе и си викам, какво се случва? Виждам Белчо как стои на трупа. И си викам, той ще го репортне.
А всъщност го репортва Менко. Докато Менко не го виждам там. What the fuck? Менко беше в мен. О, знам какво е стана. Дали не се издадох, че мога да съм невидим? Нямам никаква представа. Той Венци, Венци беше другия, чакайте, че аз забравих. Аз съм топ. След малко ще ви кажа. Да, да, да. Към... Добре. Монстър идва насам. Само не ме убивай. Мале, те пак са стакнати 50 000 човека, бе. Някой ще има ли в weapons? Не, няма да има никой в weapons. Добре. Дай да дойдем на админ и да видим кой къде е. Мале, 50 000 човек са. Ей ся, ей ся ми е. Момента. Така, супер. Идеално. Красота, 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 красота. Брат, защо тука бе? Защо тука бе? Не мога да вентна. Не мога да вентна. Лили! О, не. Къде? О, не. О, да кажа, Белчо също сте бил със скин, който... Да, между другото, аз мисля, че не спрят. Няма през цялото време седей си, викам какви неща говорят тези хора. Къде Менко е репортал? Къде надолу са слезли да като трупа и горе? Аз с това му казах да не го слага, леле. Да. Само добре, знам, че бяха 50 човека на секюрити и аз просто си тръгнах от там в началото. А кой труп намери? На крадец. Червения, да. Къде го намери? Чакай, не казвай! Чакай. Питай просто нещата, които имаш да питаш, защото... Аз през цялото време не съм видял почти никога, освен монстъра, с кой беше ти в лаборатория. Разминах се там с Вената, с Менчето. Да. На лаборатория ли? Да, бяхте на лаборатория в средата на рунда. Но, опа, не съм сигурен. Изобщо, изобщо не съм бил. Не, Менко го нямаш там. Менко е сега на Weapons. Да. Вената беше и теб те видях на Weapons. Да, с Weapons. А Готио, ти къде си? В момента съм точно на другата... Аз знам къде е трупа. Той е на вратата на електрика, защото аз тръгнах да излизам оттам след като светнах лампите. И видях трупа през вратата. Добре, мога да го потвърдя до някъде, но... Нали, мой да убедец. Бяхме в Олто по-рано, всичките врати бяха затворени, аз стоях нагоре да светна в електрика. Буквално аз светнах. Е, ти беше първо в Communications да видях, после ти в офис. Само да кажа, нещо важно. Искам да кажа, че това не е Double Q, защото аз бях в офис на Vitals. И гледах кой къде е. И смисъл, някого... Аз си бил в офис. Какво? Аз си бил в офис. Доста преди светлините да изгаснат. В смисъл, бях сам там. Имаше човек на Electrical, имаше човек на O2, имаше 4-ма на лаборатория, един спесимен. Буквално може, абсолютно я, всички мисли. Може, чакай! Имаше един на комуникации. Кой беше в комуникация? Аз бяхме в офис. Какво? Аз с сборката бяхме в офис, аз не съм те видял там. Ама за кога говориш ми кажи, защото, значи слушай, а моя пат беше през... Преди. Чакай, аз тръгнах, мале чай, аз ви забравих началото вече, пич. Само знам, че се пуснах от security надолу, защото нали тока беше спрян. Пуснах се от security надолу, защото бяхме 5 човека, аз мразя да сме стакнати. Направих си това под O2-то, след което минах през weapons, долу имах да чупя... Метеорити ли са, какво са, не знам. Да, оттам тогава влязох в админ, проверих първо кои къде са,
И тогава отидох на Vitals и видях, че някой е мъртъв и отидох да го търся. И тогава изгазаха светлините, след като излязох от офис. Добре, значи сме се разминали, разминали сме се, защото те изгаснаха, ни бяхме в. Не забравяй, че има се още вампир. Което е... Добре, няма ли да гласуваме? Майко мила. Не, скрипнете на 7 спрят. За кого? На 9, да. На никакви били либита. Монстър ме притесява, че си мълчи обаче. Кво искаш? Прекалено тих. Кво искаш, а? Мале, не ме убивай, вампир гаден. Не ме убивай, вампир гаден. Сега трябва да клъснем някой. Тиваме в лаборатория. Добре, 5, 4, 3. Ставам невидим. Защо сега станах невидим? Трябваше да изчакам първо да ми заради кила. God damn. Аре де! Трябваше първо да изчакам да ми зареди кила. Пу, да му се не види. Аз не мога да вентвам. Аман значи бе! Флашнаха ни. Бяха Готика, Белчо и Вената. Флашнаха ни, да. Доста удобно флашнаха ни. 50 човека стакнати. Добре, че не е станал дабл кил. Чакайте сега. Добре, че не е станал дабл кил. Лево в О2. Не в О2. Значи... Мене... Бяхме с Готю, с Белчо, монстъра дойде. Стана Сиво. Стана Сиво екрана. Да, стана екрана. Стана репорт. Доста смут. Чакай, то да... Не знам дали очаквал да не го видим или какво, ама... Да разбирам, мисъл... че е станал... Да разбирам, че е останал в храмата част. Или Венът, или е Белчо. Ето, то логично. Чак. Преди да продължите каквото идея. Така. Те с двамата не ходят ли заедно, Белчо и Венци? Да. Не. Не. Не, а предната игра... Не съм ходил да разкажа какво стана. Останаме, някой звъни ли ми, какво ми вибрира? Сега, ще кажа, че монстъра може да ме убия на десния реактор, но... Мой да ме е пощадил просто. Да, аз пък искам да кажа за другия човек, който е невиден, че сме предсакани и го губим това, защото са два импостера и два вампира. Ау, единия си ти, нали? Единия си ти, нали? Не съм аз. Аз съм един чист. Как може да ти имаме доверие? Нямаш? Знаеш кой? Саш, какво е? Два импостера? Ало? Това се самоуби! Това се самоуби току-що! Опитал се да нацели импостора. Между другото... Това е нормал! Чакай сега, какво значи това, че е вампир? Не знам. Не, той има, имаше такова. Да проблем... Не, чакай! Ама слушай, аз преди бях такъв. Ти дори да знаеш кой е импостъра, ти трябва да му нацели... Ролята. Точно! И да, той просто... Да. Той си го уейстна в момента. В смисъл, той е бил някакъв, ама не знам какъв. Да. Оу, шит. Мой да е бил шериф. Той не беше импостър. Защото шерифите могат да гесват. Не, шерифа не може в митинг. По време на митинг да реши да гесне с едно ролята на импостър, ако го учи, го убива. Ако не, умира сам. Така, той не е бил импостъра. Щом той не е бил при онзи кил, който тук ще обсъждахме, остана ти да си. О, не. А защо не е Вената да е селфрепорт? Чакай. Нямам представа. Аз гласувам за Белчо. Не знам, на рандом. Повече от контакт ти му уча, брат. Той беше там и смокна. Заклевам се. Кой? Ко? Честна... Айде бе! Лагайте! Долу! Аз мога ли... Той смокна. Поне една игра да оцелее достатъчно. Аз ще се падна крилмейт с каква роля? Моля! Ауриал. Това нямам представа какво прави. Това е буквално първата роля, която може да ни се падне. Аха! Мога да разбера кой е... кой е импостъра? Ако е зелено, е крилмейт. Ако е сиво, е неутрално. Ако е червено, е импостър.
Ти какъв си? What? Не знам кой какъв е. Не знам как работи това, но не искам да умирам. Рано ми е да умирам. Пожалете ме, моля ви се. Някой умрял ли е? Всички са живи. Мале! Добре. Това ще бъде интересно. И сега вече някой умира. Аз правя даунлоуда. Магиостикът ще види къде е тялото, между другото. Не! Цъкнах отстрани без да искам. Така, готов съм. Ти какъв си? Ама това защо не работи? Добре, мисля, че единия е бургера, добре, защото го оставих сам в стая и после от тази стая гледам се появява втори вент. Аха! Аз искам да питам защо ролята ми не работи! Не си казвай ролята, импостър може да ти гесне ролята и да те убие. Да, но не работи. Правя това, което такова и не ми го показва. Така, бургере, обясни ми. Ами, защо има вент в стаята ти втори? Нямам представа. Ставихте сам в стаята. Господин бургер, искаш ли да изядеме питката, а? Айде, ти ще останеш само с кюфтето. В момента съм над сторич. Мен не се струва, че искаш да му изядеш кюфтето. В момента си над сторич. Не, ти изяда всичко. Ти беше в лаборатория, оставихте там и как си отишъл до сторич без да ти видя? Бургер е гладен съм, само да ти кажа. Няма лайтс монстър. Аз не те виждах през цялото време. Аз ти казвам от началото, аз последните 10 минути. Аз като стигна до бутона, ти си намам. Нямаше лайтс, като излизах от там. Аха. И не завиждах монстъра. Дори не го знаех къде е, брат. А чай, да, защото трябва да те изкажа, защото видях вента. Точно излязах и гледах се появява втори вент и почвам да тичам към бутона. Аз се криех там, брат, някой да не ме отрепа. Да, и точно където се криеш, и ти точно където оставиш се появи вент. А, между другото, чакай, кой точно излезе от лаборатория? В смисъл, аз тук се отивах да се сканирам там, сканирах се, но когато влизах точно като се загасиха лампите, някой излизаше от лаборатория. А, може май може да бил. Може и аз. Може и аз и Васил да спорим. Добре, скипвам, няма значение. Аз нямам идея кой е тук. Харт с хамбургера. Харт с хамбургера, разбрахме. Майнкрафтно да бъде смърт. Съсвате ли? Буриере. Бото ме бургера, така ли? Не, точно така. Съсваме бургера. Буриере. Е, внимайте, може да е джеста. Буриере, само да не е бургера. Ще те остава и без питка, и без кюфте, да знаеш. Ще го изядеш целия. Само да не е бургера. Чакайте да се мютнем. Къде са всички, бе? А what? Защо съм сам? Боже господи. А! Някакъв пич идва. Тука има втори. Аз не виждам хората. Буквално ми се падна роля, в която всички са ми... миньони. Еднакви миньони. Така. А? Ноуп. Това не работи. Леле, разминах се с двама. Знаете ли какво? О, тя. А, така. Най-после умрял. Така, чакайте, чуйте ме, чуйте ме. Не, чувствайте го! Защо убивате Белчо? Всеки път умира първи. Някой да е виждал Белчо някъде, където и да е. Аз целия рун съм в спесимент. И няма никой в спесимент. Не. В офис, като се спомнах, не го видях. Добре, сега някой да го е виждал. Аз видях Васил само сега. Ей, сега като изгасна, само Васил. Къде беше мъртъв? Не казвам. Не. Значи ти си го убил. Не мога да кажа, просто не мога да кажа. Срам те ли? Срам е, да. Срам е. Аз видях само мем, защото той е обемен и затова. Уоу! Менче, нещо ти намекнаха тук, що? Фокс, как работи това за убийството, като знае какъв съм? Ако знае точно коя роля си, има гес на екрана, избира ролята, натиска гес и умираш. Но ако нацели грешно, той умира. Ами няма да кажа. Значи да не казвам, че съм медик. Пойте ме сега, ако ме геснат е Фокс, защото той ги знае. Някой умира. Стреляйте, стреляйте. Давай, пробвай. Някои от неутралните роли също могат. Ама не знам кои. Аз не мога, защото съм крюмейт. Така как си криумей? Ей, така. А, има такава роля, има такава роля. Ама, той умира. Сериозно ли? Има, да.
Фокс, защото стойкаш, не може да ни се падне нищо. И сега монстъра няма да каже къде е умрял, те ли? Защото не знам къде е умрял, защото... Защото така, защото не мога да ти кажа къде е умрял, защото аз не знам къде е умрял. А, изкочува ти такова. Как така не знаеш? Фокс, ти много добре знаеш, защото че знаеш. Знам. Еми, който е слушал ролите. Ако умра сега е Фокса. Ако ме кикнат... А така, монстъра да бъде смърт, ти си ти умираш. Фокс? Какво правите, защо го слушам? А, скипвам, не знам какво се случва. А, ме, да, скипвете, защото ще ме кикнат иначе. Значи, той го убил. Аз разбрах как ми работи ролата. Интересно ми е, кое е Аурио ролата? Някой от вас... Кой е с така ли? Той ли го е убил? Трябва да ги радиейтвам. Някой от вас може да вижда кой е импостър и неутрални роли, но не знае кой кой е. Е, сега ще видим. Много лошо. Да, Фокс за тук, що го каза. Трябва да им... Трябва да им давам радиация и след това по някое време, когато са достатъчно, ще ми светнат. Но проблема е, че аз го правя на различни хора. Добре, ма някой на камери, ще отида да го направя на... вие прекалявате! Айде, не съм и бургера? Някой друг изяде питката. Бургера да тръгна с кралица, по принцип. Вижте, сега съм ще ви казвам нещо. Къде е по-рано, вие го съснахте? Монстъра със на бургера. Да се, бургера, защото да прави винт. Монстъра, признай се, че ти искаше да изядеш кюфтето. Не съм аз. Към. Репортнах ти, Фокс. А дали шерифа не го е застрелял? Сигурно. Добре, добре. Да, слушам. Трябва да си признай нещо. Ти го застреля, нали? Напълно го застрелях, аз ме си че умра. Браво, е! Чакай малко, значи бургера е бил импостър. Бургера е бил импостър. Така, но... само бил импостър и... Готи е шериф. Ами, ти си убил импостъра? Но сега, ако друг е импостър... Аз имах план, че ако не е, той ще се самоубие. Ами... Вие ще го обвините. Това беше по-интересна идея. Аз защо реши да го убие? Специално заради тебе цяла рух сега ще ти кампя в туалетните. А, още... Монстъра, защо ще ме чакаш в туалетните? Искаш да правите туалетните. Айде! Така, един импостър по-малко. На мене ми се падна много гадна роля. Това е за някой, който е играл повече с тия неща. А не човек да се чуди какво се случва и всички да са му еднакви. Айде, спря се тока. Отивам нагоре директно, че... Най-вероятно ще умра. Тук поне би трябвало да съм на сейф място. Добре. Не ми светна. Все още не съм го инжектирал достатъчно. Много бавно зарежда. А шансът да нацеля един и същи човек няколко пъти... Чакайте, стойте, разбрах ми е правил. Аз не мога да си направя, бе! Чакай малко. Бат, готика тъпо беше до мене, не го видях. Тъпо беше до мене. Кой го е заклал? Кажи оправдание. Човек, не знам, някой мина покрай мене. Аха, и ти с големите ти ръце му щупи врата! По принцип... Или Готи се опитал да убия крадеца и самоуби. Човек, стана ми тъпо сега за Готи. По принцип, мога ли да кажа нещо? Виж, крадеца ще те оправдая. Да, и аз го видях това. Аз бях там. А. Искаш да кажеш, че си го убил. И сега съм при Менко. Моля, къде си? Горе на... ти тръгна да се качваш до електрика, все едно нагоре към реактора или там какво се води. Да, значи, това е по-нясно. И съм точно под тебе. Крадец ще те оправдая. Не съм те видял. Що? Готио, толкова не те харесваше, че си помисли, че си импостър. Ама аз някой може ли? Готио е виновен за смъртта му. Да го убие и да се самоубил. Пистолета е сочил към него. Е, възможно е, ама... По принцип. Да, иначе разбрах нещо за моята роля. Това ми е първа игра, в която си правя тазковете. Какво се случва? Аз не знам, молите, какво... Някой помни ли какво се случи преди три рунда? Да, монстре. Чакаха те в кенефите. Оказа се, че не мога да репортам навсякъде от целия свят, а просто трупа е бил до мен на затворени светлини. И не знае. Е, да. Радва се, че не са заклали. Значи е бил в лаборатория трупа. На Белчо. Дали? А къде? Ти къде репорт тогава? Буквално лаборатория там, къде почва да става тъмно синьо, на първия фото.
А някой помни ли кой бяхте там? Ами, някой ми отива покрай мен, но аз не бях... В началото влязахте бургера, мисля, че... Аз накрая влязох. Аз влязох точно като се изгасиха светлините. Васил беше в унази зона, това го гарантирам. Къде, в коя зона съм бил? Кога? За кила на Белчо беше в зоната. Моля! В на кила на Белчо, ако не се лъжа, бях в Weapons. Да, бях в Weapons и се разминах с Менко на админ. Добре, възможно е всъщност. Възможно е да го нали ти го каза? Първия рунд, бе. Не, това е май втория рунд. Брат, втория рунд е на Белчо. Мога да се бъркам, не знам. Първия беше, първия викнах бутон, за да изкажа бургера за вента. А, да. Обря Белчо. Е, добре да, ама първия с убийство. Не съм бил в... Да, първия с убийство на Майнкрафт. Защото аз оправих електрика от тогава като... Такова, като репорт на Белчо и като не искаш да казваш къде е. Да, ама аз си мисля, че мога да го репортам навсякъде от картата. Видял се, че ще печелим с Таско, импостерите на парат килове. Не вярвам. Буквално. Буквално! Боксе, в туалетните. Нали? Така трябваш. А, добре. Така. Айде да довършим тест неща. Не знам защо няма хора на спауна. Толкова трудна роля ми се падна, че дори не мога да я използвам като хората. Това по-скоро, когато остане малко хора, ще мога да я използвам пълноценно. Защото ако съм оцелил няколко пъти импостера, то би трябвало всъщност постоянно да мога да го правя. При положение, че ми го дава. А, има някой до мен, двама. Не ме убивай, моля ти се, приятел. Един я остана надолу. Така. Сега ще те... А така, зелен си, браво! Само, че не знам кой си. Така, така, така. Кой беше с мен на левия реактор? Аз. Кой? И аз съм долу. Менчето е клир. Кой е на десния реактор? През цялото време ли менчето беше с... Менчето е на 900 000 процента клир. Борка, къде си? Борка, къде си? Долу, вляво, бидон и помних. Най-долу. Значи, очевидно, че е венът. Да, изпродно е венът, в принцип. Аз, още от минал едното ми беше с как говори, но вече съм 100% сигурен. Чакай, какво? Вой? Вената, нали? Да. А мой ли да е джестър? Не. Не знам какво прави джестър. Ако джестър, ако бъде кикнат... Да. Спърно е менчето е джестър. Не, менчето е клир, менчето е клир, менчето е клир. Менчето не е джестър. Менчето не е импостър. А, да, със така, със смисъл, да. Ами, значи вената си е очевиден, един постър. Водна. Вената е бургера се бил. Мене ме страх, вод вената. Да, да. Или е вената, или е бурката. Няма друг. Бурката се съмнявам да си каже, че няма роля в началото. Много Васето ще да прави повече килове, ако са... Да, и това е вярно. Аз не съм! Точно. Знаем, Васето. Казваме, че не си постър. Имаше кога да ме уби, затои, че... А, по принцип, не мисля, че с двамата е бяхме се разминали. Менче, да вот твой. Вот твой. Може ме куца. Давай. Видял се. Вената... И това беше смъртта. Не, мисля, че дали? И това ако... беше смъртта. Ето са. И сега гледаш върна Джестър. Какво стана? Красна играта, май. Добре. Вау! Аз сега бях бургера, нищо не направи, човек! Какво беше Венци? Какво беше Венци? Венци, съжалявам, изтролих се с това майнер. Играта ми крашна, какво беше? Кой аз ли? Ако... Познайте кой не е убиец. Но аз съм шериф. Лошо! Няма да посмея, май. Не вярвам. Готио, мръдни се, ще те застрелям. Някой цъка, брат. Опа. Боко. Аре, бе, спирайте го този ток. Мерси. Така. Какво стана, бе? Знаме, е достатъчно лека още. А, бъгна. Тока бъгна! Моля? А, не е бъдно. Добре. Правихме тока. Фокса най-вероятно умря.
Брат, кажи ми къде е. Разбираемо поне. Защо левна. Добре, добре, Елчо. Признам, аз съм с Васил. Елчо, и кой беше с мене на тока? Ох, чакайте, че аз съм се мютнал. Кои бяхме на тока? Буквално отдясно на Weapons. Аз бях с теб на тока в самото начало, но това беше преди 1000 години. Тока бъгна. Да, бъгна. Което значи, че ти не си закил, защото най-вероятно е станало, докато е било тъмно. А кой друг беше с мене на тока? Менчето и Елчо ли? Да, и аз влезнах. Еми добре, значи вие най-вероятно не сте за този първи кил. Аз съм в лявата част, аз не съм мръдал от електрика и бойлера и от две там. А къде е убийството? В админ, казаха, нали? Ау. Охо. Бургера, нали бе? Фу? Къде е убийството, че бъгвам, брат? Не е тук, пише се по Дискорд. А, брат, ай, стига бе, казах го два пъти. Ми, каже го пак. Ето и аз си пиша по Дискорд, но не съм толкова небенен. Брат, пред админ. То за тебе говорим, че си пишеш по Дискорд, бе. Не, не мя, не, не, ама, ама аз говорих... Абе, аз си клеирал. Скипвайте, дай да играем, не знам аз. Аз скипвам. Май, не трябваше да играем още една. Да. Винаги последните игри стават. Извинявайте, не слушах нищо, какво се случи? Спокойно и не, пувай, пувай, скип. Дай да подаряваме директно играта на постерите и това. Аз се е видял. Значи, аз бях на админ, нищо не съм видял. Аз като съм вампир, нямам представа какво трябва да правям. Значи, разбираме. Добре. Искате ли да играем руска рулетка? Не, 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 не. Е, банц. Ка... Остана, бе. То май бъгна цялото лоби. Не бе, нищо му няма. Остана. Май, май... Аз не мога да си правя тасковете. Камва, роб лева. Лошо. Добре, ще отидем насам. Ще можем ли да направим две крачки? Видях. Не, брат. Не. Кажи какво... Добре, мисля, че Фокс е леко ти отръпва. Да, Борко го е видял. Отивах да пълня туби. Не, в смисъл, чай, че аз съм малко скенер в сторидж, съм винаги. Влизам отдолу в сторидж и излизам и гледам труп. Над сторидж. Между дропшип и сторидж. Мине е басето за този рунд. Аз бях за теб. Да. Аз малко бях афака. Извинете, Саши игра. Страхотно им. Чакайте, Борката не репортва ли второ тяло? За първи път репортвам. А, чакай, Бургера беше репорт на първото. Да. Не бе, Бургера беше репорт на първото. Елчо не е мъртъв, което... Не, не те съсвам, но просто казвам. Па е така да се знаеш. Да. Споменеме и така, да го има. Пъйте му да играе, бе. Е, човека си пишат по Дискорд, другите не са да играта. Аз съм по Месенджер. Аз съм Дискорд. Ами... Амонгъс! Значи... Те много ме стряскаш, всеки път бия репорт. Кой с кой се е виждал Торунд? Никой с никой. С крадеца само. Брат, тогава го направих вече какво стана целия рунд. Добре, чакайте сега. Предлагам да скипнем и да почнем да играем сериозно сега. Айде. Вау, то да останаха хора! Браво! Да. Спокойно. Добряга! Братле, мъртви сме. Продавахме игра. Сефте! Някой троли менко. Няма проблеми. Така... Добре. Трябва да трепем монстъра, казвам. Мале, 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 защо всичките ми таскове са тук? Да му се не види. Изхърляме буклука в кавички. Здравей, монстър е вампир гаден. Не можем да вентваме. Айде изгасете тока. Елчо, къде отиде? Ай, ще те захапя. Така. Бургера влиза там. Борката е горе. Ай! Аз имам си усмена камери. Майко мила. Пич, пич. Видяхме.
Видях само двама човека. Вечето... Мириши ми на вампирско. Много вампирско. А още чакай, повече на импостър. Чакай. Импостърите не са... Не, май положението. Не сме киквали, нали? Не. Не сме. Не сме киквали. Никой не сме киквали. Всичко е убийство, всичко е мазило. Човек, Белчо беше жив до преди 5 секунди. Излязох от Communications. Някой го е бил и евент на май. Дабл кил е било като репортна. Къде да знам? Май да? Не виждаш какво репортваш? Репортнах само менчето. Не огледа ли преди това? Не, аз като тидехме тук на екрана и то даде дабл кил. Едва ли втория кил е до менчето. Не знам, твърде много изтролихме в началото според мене. Значи аз да нацелим задължително някой импостър. Васето е със и монстър е със. Няма как да сме със. Защо? Защото няма как. Защо винаги ни нападаш нас първото, което е? Всеки път нас. Чакай. По принцип с Васил, това, което направихме този рунд, бяхме в началото... кой беше с нас, Васе? Точно Елчо беше с нас. Значи Елчо беше в Бойлер Рума с мен и в О2. После си тръгна, ние с Васил тръгнахме нагоре и отидахме в секюрити. И гледаме камерите. Ако не си видял, че светят камерите, си животно. Значи двамата ще стали там. Кой беше на камерата? Пич, буквално мога да ти кажа, че някой влезе към лаборатория горе на ракетата и някой влезе в офис. Не мога да ти кажа кой двама. От офис влезе от дясно. Еми, смисъл... Аз от дясно влезнах в офис, аз влезнах от дясно. Да, и някой влезе горе на лаборатория на това. Ракетата, аз влязох. Да, така, тасковете, които... Борката. Аз влязох в ракетата да минавам таска. Мисля, че това е един от импостърите. Така, слушай са, буквално имах... почти всички таскове са ми в лявата част. Правих жички, хвърлях буклука, на О2-то правих онова, дето е като Vitals да си таковам. Пълних туби, въртях долу уния ручтата и се качих след това. Да, ма това колко време го прави? Да, това го правя няколко рунда. Просто ти казвам, че всичките ми таскове са от лявата част. Венът ти мога да кажа, че не е вампир. Като знаеш, че е импостър или? Не, имам... Не знам, нещо... Не ми остава в лабораторията ракетата. Монстър е въстето, или температурите... се защитават, или Не, чакай, аз не защитавам монстъра. Ти забравяш ли нещо? Не защитавам монстъра, просто ти казвам, че той рут беше с мен. Просто никой друг не този съм видял. Този бяхме и двамата освен... заедно и съм през цялото време го виждах. Аз мисля, че е селф-репорт. Той е най-със... Селф-репорт. Заказа, че е селф-репорт. Аз мисля, че е селфер. Аз съм вампир хънтър, брат. Хънтнах няколко човека, видях, че не са вампири, брат. За първи път са така роля. Оу, шит. Аз съм за крадеца, много нападам, окей. Яко. То мене, бе! Кой гласува крадеца? Значи трябва да седим далеч от борката. Айде, монстър е вампире. Стой. Ако ме застреля отдалеч, ще бъде много гадно. Няма ли да активират някое... Добре, не съм направил две крачки вече. Ау! Добре, Василе. Аз съм с вената. Васил да ме защити. Аз съм веднага. С вената. Монстър отиде в лаборатория. Аз съм до десния реактор и имам онова пъзъл. Абе, стига, бе, брат. Беше точно до мене преди 3 секунди. Някой импостър има невидимост. Очевидно е, значи. Чакай, ако тялото е над средата и в дясната част, аз и монстъра бяхме там. Пич, аз съм на входа на лаборатория с монстъра. Абсолютно задължително трябва да кикнем сега. Така. Бургере, слушай ще. Бурко, вече си минало с... По принцип крадеца. С вената сме заедно. Чекнем го два пъти, че не е той. Къде сте в момента? Точно в тръбите на...
Как се казваш ми отясно, бе, брат? Спесмен. Отвори си карта с него. Спесмен е и лаборатория. Между лабораторията сме с Вената. Да, знам, че сте там, защото ви гледах на админ. Там сте, да. И аз съм сигурен, че някой от двамата, защото те са защита. Защото през цялото време гледах на админ, където се кампеше на бутона, брат, и след това умря отясно, брат, веднага. Да, да, аз съм за монстър, брат. В смисъл, за монстъра. Точка по въпроса. Вената е чиста, аз съм чист, бургера е чист. Другите двама, брат, са ми много и със... сега спри веднага, защото... Значи... Слушай, не знам как да се изчисти, защото аз само... Разделих се във вторично сръстил и потелих по лаборатория в момента. Аз мога да кажа едно нещо, но ако го кажа, ще ме убиете веднага. И по-скоро не вие, импостъра ще ме убие веднага. Така че няма да... Няма да рискувам. Импостърите, защото са двама. И бургера тук ще им спечели играта, ако не си ти. Браво. Всички ли гласувахте за монстъра? Да. Еми браво, бургера, спечели ми играта на импостерите. Супер. Дали бе? Да. И да сте спечели неговата. Ти май забравяш, че бургера има няколко отбора. Да, брат. Там аз много знам кой кой е. Има, чакай. Има ли шанс на единия... Сега ще разберем. Окей. Да. Не знам кой е другият импостър. О, oh, Jesus. Някой иска да ме изяде. Къде ям? Айде де! Импостърът ще спечели. Ох! Oh. Ами сте футро, братко. Ами браво. Какво, браво. Какво стана това, братко? Басето беше, той си... Не, не съм аз! Не съм аз! Кой беше? Кой беше? Импостерите бяхме аз и Фокса. Не сме направили нито един кил. И ние сме ви взяли. Вампирите правиха всичко. Фак, значи... Да, аз първо търсех Фокса да го хапа и го убих и се оказа, че е бил импостер и после търсех Васил. Добре, накрая... Не знам защо спамех бутона за кил, обаче той уби мен. Ако го бях убил, най-вероятно щяхме и да спечелим. Все пак беше доста готино и определено искам да продължим да правим такива епизоди. Така че, ако и вие искате, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!